Днес в апартаментът сме поканили едно момче, за което е спорно дали подстригва или рисува върху главите на клиентите си. Даниел Цачев, по-познат като Бъкси. Той е любимият фризьор на голяма част от българските звезди. И ако си мислите, че преувеличавам, останете с нас, за да разберете каква прическа ще направи на певеца Мойсей. При нас ще дойде по-късно и Ралица Рачева, която е създателка на едно от първите списания за красота и мода. А сега начало, вижте малко повече за първият ни гост. Днешният гост на апартаментът напълно разбива всеобщото схващане, че жените ходят на фризьор, за да си направят прическа, а мъжете просто да се пострижат. Той работи като фризьор предимно с мъже от 16 годишен. Понякога и някоя смела жена се възползва от услугите му. Това е Даниел Цачев, по-познат като Бъкс. Той е любимия коафьор на голяма част от българските звезди, а много от неговите клиенти биха се съгласили, че той не подстригва, а рисува с машинката. В работата си Бъкс напомня на джепето от приказката Пинокио, защото успява да даде душа, емоции и характер на всяка прическа. Ето ги първите ми гости днес. Даниел Цачев Бъкс, който е любим фризьор, както казах, на голяма част от звездите и една истинска звезда Мойсей. Всъщност, ама чакай, ти седнал по-нависоко, нещо ни се фръцкаш. По-голям ли си от нас? Така се усеща, бе. А от вас двамата сега, кой е по-голямата звезда? Глупости. Ние си измерваме, в приятелство си измерваме, не в звезди, със сигурност. Кажи, доволен ли си от това, което показахме като твоя визитка? Визитката е невероятна. Благодаря на екипа. Супер яко са се справили. Нали? Ще си я кътна и ще си я сложа в сайта. И искаш да ти кажа, те не са в екипа, са само момичета, които не се направи така хубава визитка за теб с надеждата да им обръснеш главите по някакъв странен начин. Не ти се слагат, искам да кажа, не ти се подмазват. Не, просто се личи, че хората са професионалисти, които работят в екипа. Фенове са ти. Супер, благодаря. Кажи сега твоята история. От колко години ти всъщност постригваш? Като бях на 15 ученик и майка ми е фризьорка, не ме е учила, баща ми се занимава и той си изкуства рисуваше. Аз просто съчетах двете неща, започнах само с рисуване на глави. Идваха от училище и ме караха да ги постригвам без пари и моето условие беше да правя това, което аз искам. И те ти дават тести модели? Те си идват просто да не им влизат вратовете в ушите и така нататък. Аз си правя каквото си искам и така почнах с рисуване. Славата ти откъде иде обаче? Кой ти донесе слава? Румънец и Енчев бяха първите популярни звезди, които почнах да постригвам. Всички се чудихме на главите им. Кой ги прави тези глави? Това си ти. Да. Да. Първи те ти се довериха? Да, те ми се довериха първи. Правих ги повече от 12 години. Но просто румънеца вече е свеж косъм отгоре и... Няма какво да се и не върви. Глава. Не се радва и ти си дигнал тук в ъглите малко, да знаеш. Той ме е вдигнал. Аз с брат имам много кадрава коса. Смисъл, следващите 40 години не се притеснявам, че коса ще падне. Добре. Искал ли си някога някой на теб да направи нещо такова на главата? Аз съм перфекционист и затова не правя сам на себе си такива неща. Ако дойде човека, който ще прави нещата, които евентуално аз ще искам, ще му се доверя 100%. Има ли нещо, което по никакъв начин не би нарисувал на глава? В никакъв случай. Дайте ми нещо, което никой не би нарисувал и аз ще го нарисувам. Всичко би нарисувал? Аз всеки ден се предизвиквам. Мръсна дума би ли нарисувал? Никакъв проблем няма. В смисъл, че за мен това е изкуство. И предизвикателство. Да, предизвикателство. Аз рисувам нещо, аз влагам чувство в това нещо, не ме интересува какво е. Аз съм правил безумни неща на глави, нали? Видяхме портрети на хора, но когато стане грешка, какво правиш? Как се извиняваш на човек? Значи гледам клиента да не разбере, нали? Практиката, занимавам се толкова много години, когато направя грешка, аз разбирам, аз си оставам винаги вратички да си я поправя. Винаги си оставам вратички, т.е. Може ли да си започнал да рисуваш едно, то да се прецака и да го превърнеш в нещо друго? Мога, да, няма никакъв проблем. Стига, да. Да, няма днес да го демонстрираме върху Мойсей. Грешил съм много пъти
докато съм рисувал нещо, просто се старая клиента да не разбира. В крайна сметка клиента, ако си хареса прическата, всичко е наред. Друг е въпрос дали аз съм удовлетворен от това, което съм направил. Аз си снимам винаги прическите. След като той е критичен към себе си винаги. Аз си снимам прическите и си анализирам, нали, ако някъде съм направил грешка, така че да не се повтаря. Ти не само си снимаш прическите, ти си артист. Аз това си мислих. Ти си един артист, който просто има хоби и да постригва. Защото гледах твои клипчета. Страшно артистичен, танци, пеене, стойки, пенизи. Ами занимавам се. Един живот живееме, трябва да го живееме така, както харесваме. Аз имам прекалено много свободно време, за да го проспивам. Ще спиме като остареме. Ти се забавляваш, когато работиш. Това не го наричам работа. В смисъл, аз събуждам се, отивам да се забавлявам. Аз не отивам на работа. Да успяваш да се издържаш от това? Ами да, това е готиното човек да може да работи и да изкарва прехраната си от нещо, което обича. Това, което правиш и ти всъщност, Моисей. Абсолютно. Ти се забавляваш, обожаваш да пееш и с това печелиш и парите си. Абсолютно. Как разбра за Бъкс? Ами, първо една моя приятелка от моя курс отида да се пострижа при него. Това е много давно, 2 години преди да почне да ме пострига, може би. Да. И тя се постригаше тук отстрани. Той нарисува някаква шареника и от това ме зариви. Аз лайкнал съм си го тогава и си го гледам от време на Колко време. различни неща е правил на главата? Ненормално ще има то през 2 седмици, нещо новичко и Толкова свежо. ли бързо ти расте коса? Бързо расте, да. Аз за това не се Някой път случва ли се да не харесаш това, което и казваш, давай, гола глава ме стриж? Мисля, че добре си е свършил работата и винаги го е замазвал. Щом продължавам да си го Питаш ли посещавам. го предварително какво ще бъде или чакаш какво ти покаже? Аз ще ви прекъсна и ще кажа, Моисей винаги казва, брат, днеска искам да е малко по-семпличко, нали, да не е като миналия път цялата глава и излиза абсолютно целия нарисуван. Винаги така. Днес какво ще направим? Ще направим едно фристайлче. Нека да бъде изненада. Едно фристайлче. Дай преди да почнем, да изгледаме едно видео, за да не кажеш после ти, що не ми го пусна преди да ме постригва, защото може да се окаже, че искаш да тръгнеш по пътя на жената с най-дългата коса в света. Видео, моля. Тя има коса, която тежи 19 кг и не иска да я постриже. Дори косата й да се оказва заплаха за здравето й. Тя се казва Аша Мандела, живее в Атланта, щата Джорджия. И всичко започва преди 25 години, когато Аша е малко момиче. По това време тя се увлича по мистичното, както правят повечето тинейджери, и започва да прави спиритически сеанси. В един от тези сеанси Аша общува с духове, които й казват: никога вече не трябва да режеш косата си. Речено, сторено. Аша повече никога не разрешила ножица да доближи безценната й коса, която самата тя вярвала и я пази от злините в живота. Въпреки странностите си, Аша е съвсем обикновена, що се отнася до останалата част от живота й. Жена на 42 години, която има семейство и син. Единственото, по което може да познаете, че при тази жена има нещо различно, е приспособленията, които използва, за да носи косата си. Когато няма такова приспособление в себе си, на Аша й се налага да има поне един асистент със себе си, който да носи косата й. Аша Мандела е записана в книгите на рекордите Гинес, като човека с най-дългата коса в света. Когато й се наложи да я показва, тя използва 17-метрова стълба. Най-изумително от всичко обаче е непреклонността на Аша дори пред лекарските съвети. Докторите я предупреждават, че ако не отреже косата си, може първо да развие бацили в нея и второ да развие гръбначни заболявания заради огромната тежест, която постоянно мъкне със себе си. Аша обаче не се интересува от предписанията на медицината и вярва в едно: отреже ли косата си, ще изгуби късмета си, а тя няма да го допусне. Сега не знам, отказа ли се от постригването или си вече напълно убеден? Тъкмо да чуят и зрителите, казах, че ще му докарам някой ден. Да я пострижи тази жена. Айде да почнем, давай. Айде. Сега, какво ще правим? Ще казваме ли или да не казваме, защото не се знае дали ще се получи? Точно това е, нали, да се застраховам, аз няма да казвам нищо. Не, шекувам се. Ще му направя една карта, жокер, и вътре мисля да сложа един жокер вътре.
Един жокер. Да. Добре. И ще видим за бекграунд дали ще правим нещо, дали ще ни стигне времето. Добре, ще го дигаме ли? Аз ще го напомпам. Я го напомпай. Да благодарим в този момент, докато изкачваме по асоциационен Моисей нагоре, да благодарим на Григорий Кюлев Гово, който е от много повече години от теб фризьор на почти всички звезди. Така беше визитката към теб. Значи ти си на едната половина, той е на другите. Аз нямам претенции. Нямаш претенции. Нямам. Ами виж сега какво, много хора те харесват. Давай, работи. Добре. Не можеш да говориш и да работиш. Нямам никакъв проблем. Да. Аз не Ние знам не вие дали ще спираме може да- да говорите, докато аз работя. Ако имаш дете, ще му позволяваш ли да му правят такива откачени Абсолютно, ще прически? си го карам прибързо. Сериозно? А ако е момиченце? Пак ще я бръснем страни. Ама аз не така. се занимавам само с такива прически. Аз правя обикновени, просто слагам тези неща в интернет, защото смятам, че са по-интересни за хората. Да. Защото ако сложа просто една обикновена прическа, може би хората ще я подминат. Пък това е нещо, което хваща окото. И това е причината, поради която се занимавам, нали? Защото е по-интересно. Вашите са по-консервативни хора. Те какво казват? Какво За да тези кажа? прически не им ли идват малко повече? Аз си имам моя си живот, индивидуална личност съм си и сам си решавам какво да си правя. Да. Не съм се замислял даже дали ще кажат нещо и те не са и казали. Виж, когато разглеждах тези странни постригвания, това е някакъв вид татуировка, обаче много по-временна. Да, Виж, временна. това остава за винаги. Това е, пак ли е вид суета? Не мисля. Какво е? По-скоро някакво фънче, забава нещо изтрещяло. Дали ще имаш нормална прическа и така, няма много разлика, нали? Да. Вие избирате да се пострижете по този начин, Да. той избира да се постриже по този начин. Просто в България малко хората са по-консервативни и приемат тези неща за различни, нали? Като много хора свързват татуировките с затворници и така нататък. Това е начин да изразиш себе си. Рокери, затворници. Да, Ти наистина ли знаеш какво правиш в момента? естествено. нали така? Я малко да покажем междинно положение на камерата. Да. Получава се, виждам Получава очи, се, става много уста. бързо. Да. Ето, в реално време ще ви покажа как... Супер. Ти наистина рисуваш с такова. Да, аз съм развил някаква такава способност да мога да си представя нещата преди да ги нарисувам. Просто си правя Аз някакъв... си мислих, че слагаш шаблон Не. и че първо рисуваш наистина с фломастер по главите им. Това са... Гледай, това е чиста импровизация, Да. направо. Ето. Наистина си художник. А изложба, мислил ли си да направиш Ами фото да, си с твоите прически? значи мисля да направя изложба с човека, който прави моите татуировки и с мен работи на момиче, тя е уникална гримьорка, уникална. Наистина, според мен най-добрата гримьорка, която съм виждал през живота си. И мислим да направим тримата. Нещо като боди арт, татуси и коси. Тоест аз да направя прическите на всички татуирани, пък тя да им направи на боди арт на местата, на които нали, не са нарисувани и смятам, че ще е супер яко. Искам да спра да говоря с теб, за да не те разсейвам, да можеш ти да си работиш, но най-странното от неговите прически, които си виждал, независимо на твоите или на някоя друга глава, най-откачената му се. Не знам, май Барак Обама ли беше нарисуван и беше много изтрещяло. Иначе бъкчето, като гледам какви неща прави... Различни ли трябва да са те рисунки за жените и за мъжете? Защото и жените страшно, сега е много модерно такива да са взети тук около ушите, да са почти обръснати. Аз само неговото творчество съм виждал какво прави на жените. Да. По-обраничко е, със сигурност. По-обраничко Да, за ние тях. сме селяни, малко по-друго е при нас. По-смели сте бе, ти пък селяни. А Моисей, би ли си написал, да речем, името на любима жена? С удоволствие. Верно? Да, ако ме е впечатлила по нещо. Защото знаеш, че бързо ти расте косата, нали? Видимо. Имаш ли сега любима жена? Момиче? Не. Лъжа. Лъжа. Просто по този начин ще разбие сърцето на хилядите млади момиченци, които трептят за него и ще разберат, че няма за какво да се хъбат. За това ли мълчиш? Аз директно ще ви кажа коя е жената на живота му. Сигурно е майка му, предполагам. Минимум. Така че... сега вече легендата е разбита. Разбита е. На кого такава прическа не би стояла от твоите бъкси? Те откачените?
Да, знам. Има ли възраст за това? Най-възрастният човек, на който си най-възрастният, рисувал? мисля, че това беше супер забавно. Седи една женица и си прави маникюр в салона и гледа, докато постригвам клиенти, докато рисувам някакви клиенти, за първи път явно виждаше такова нещо. И каза, извинявай, нали имаш ли свободен час? И аз казах, да, и аз мислех, че е за нормална прическа. И тя каза, какво ще ми нарисуваш? И аз такъв малко изпаднах в шок. И викам, ами добре, кажете какво искате да ви нарисувам. И тя каза, импровизирай нещо, което ти решиш, че ще ми отива на мен. И аз забравих да сложа пелерината и почнах върху пуловера да бръсна. Цялата жена в космите беше учителка в начално училище, на около 57-8 години беше. Сериозно? Да. Ама цялата глава от това Ами не, пръсна? така половината. Половината. Да, и беше много смешно. Учениците са били много щастливи. Да. Все още би ли го направил за без пари, защото казваш, че в началото си го рисувал за да си учиш без пари на децата? Ами мен ми се случва да го правя без пари, но това вече е, нали, прехраната ми. В България малко е, ако научиш някой без пари, после не можеш да му вземеш пари, нали? Затова специално от това съм си го направил бизнес и... Да. Не бива вече, казваш. Не, ако дойде едно дете, ученик и казва, Аз батко, много нямам пъти съм парички. правил, нали, деца без пари. Понякога идва някое дете за обикновена пострижка и ми казва, бате Дани, супер много искам да се нарисувам, но не ми стигат парите. Винаги ги рисувам за по-малко. За винаги, по-малко парички. Защото знам, че ще го Моята направя идея, щастлив. понеже виждам колко е актуално това, което правиш и как на младите им харесва, моята идея беше да кажеш, да, от сега обявявам, че на 1 юни до година ще имам цял ден, в който ще правя деца. Най-силният ви ден, да. Ами нещо такова си мислих, че ще направиш един подарък за децата. Аз го правя по принцип, така Правиш. че... Докъде стигна? Дай да видя, че имам следваща гостенка. Мисля, че след Става 2 ли минути нещо? сме готови. Вече да, наистина. Да, наистина. А какво е? Това, което исках да кажа, защото много хора си мислят, че работя с специални машинки. Специално за вашето предаване работя и с малка, която е за контури, и с голяма. Започнах с малката, завършвам с голямата, за да покажа на хората, че се работи с всякаква машинка. Да. Това е чисто техника. Ако някой има желание да се учи, да се свърже по някакъв начин с мене. Готов си да предадеш занаята? Искам, защото за мен е един чалендж да имам конкуренция, нали, в нещата, които правя, да мога да се развивам още. Защото... Да, това ще те дърпа напред. Но знаеш, аз наистина съм учудена, когато видях, че са доста големи машини, и двете машинки, с които работиш. Аз си представях тези странните бради, нали, с многото извивки. Да, аз мислих, че се прави с някакви много малки машинки. Разбираш ли, писци, за да влезнеш, а той просто с връхчето на машинката влиза и прави малките, тези най-тесните части. Всичко е техника и много труд, нали? Няма как да станат, да имаш големи резултати, ако се занимаваш от една година и... Родителите ти гордеят ли се с теб? Ами, майка ми е най-гордата майка на земята. Кажи, какво казва? Гордея се, не знам какво си говори между приятелките, но винаги е такова моя Дани. Да. Мен ми е неудобно. На нея правил ли си и прическа? В момента на 63, преди 6 месеца за първи път я обръснах, я нарисувах, без да й кажа я нарисувах. Човек, да, къде е тази жена? Искаме да дойде при нас. Ще поканим следващия път. Уникална е. Майка ми ненавижда татусите. И след като си направих, защото аз половината ми тяло е татуирано, след като си направих ръкава, супер много го хареса и сега иска да си прави гръб. Чакай, на 60 и? Да, иска да си направи Битълс на гърба. Искаме я. Моля, колеги, свържете се с майката на Бъкси, искаме я. Да, уникална жена е. Звънят телефоните на Моисей, който не си го е изключил телефон. Как става ли вече? Аз мисля, че след 10 секунди сме готови. Още малко, добре. Какво е бъдещето на фризьорството изобщо? Гледах един филм, той е сам много актуален, ще излезне и втора серия "Игрите на глада". Там имаше откачени прически. И откачени и бради по много странен начин направени, нали? Това е нещо, това е една такава професия, която
смисъл, няма как да умрем от глад. В никакъв случай. Хората няма да престанат да си купуват хляб, нито да престанат да се постригват, нито да престанат да си купуват тоалетна хартия, защото е нужно, нали? Да. И аз не се притеснявам за това. Няма да станем милионери, но живея приятен живот, добър живот, не се лишавам от нищо, така че... Защо? Защо обаче се лишаваш от такива прически? Ти си изключително Как да си я направя? Как да си я на направя брадата сам? си направи нещо, това, което виждаш О, отпред. не, аз съм мисля да няма бръсна до нова година, да просто си правя експерименти с лицето си. Така ли? Значи, много се притеснявай да си покажам татуировки, да бъда на 100% себе си, преди, нали, да стана популярен в тези среди, защото хората си правят грешни изводи за човек. Аз никога не съм пробвал цигари, алкохол, наркотици, такива неща. Честно ли го казваш? Заклевам се, никога не съм Тези опитал. среди, Никога не съм. Много често Да, забавлява хората. аз работя като диджей. Заклеваш се? Да, никога не съм опитал. Всеки, който ме познава, може да каже да. Сериозно? Да, сериозно. Браво. И хората остават много грешни впечатления по визията. Добре, кое е за тебе забавлението? Щом не е наркотици? Аз мога да щом се забавлявам и без да се напия, разбирате ли? Защо другите младите Това е не грешна могат представа за живота, защото младите искат да са като баткото, който се е напил като животно. Ама или... ти сам каза преди малко, че на теб ти е било трудно да изразиш себе си, да покажеш същността си. Ама аз значи, го осъзнавам. може би и те за това Ама го не, аз правят, го за да осъзнавам изразят себе си, да получат смелост. Аз съм го осъзнал, знам какъв е проблема и съм живял в рамки, защото съм имал някаква цел. Постигнал съм тази цел вече и мога да правя каквото си пожелая. Ти си толкова млад, казваш, постигнал съм тази цел. Тогава от тук нататък за какво ще живееш? Това е като изпълнителите. Ако Моисей не беше в реалитито, в което беше и беше пуснал песен, нямаше да е такъв хит, какъвто е след едно такова шоу. Нали? Името помага, името работи за тебе. Така че, нали, говориме, примерно, не искам да подценявам професионалисти, но стилист Капанов няма да те постриже тебе, като отидеш в салона, ще пострижат неговите работници, нали, неговите фризьори, като отидеш в салон на стилист Капанов. Да ти кажа, мен стилист Капанов ме постригва още като бях дете. Така, но сега ако отидеш, сега вече ще те пострижи някой друг професионалист. Идеята е, че името работи, името продава, нали, това е. Да не би и ти за това да мечтаеш. В никакъв случай като не мисля каза, че би предал урод. Не мисля да спирам, от февруари месец нямам почивен ден. Всеки божи ден съм в салона. Не съм ходил на море. И лятото не си почивал? Лято е много силен сезон. Лятото ти искаш да отидеш на морето, да изглеждаш добре. И аз трябва да съм там да се погрижа. Да. Човек, който мечтаеш, артист или политик, или изобщо популярна личност, която мечтаеш да пострижеш, но не ти е паднал в ръцете. Всичките ги постригам, няма да споменавам имена. Политици, всичко живо постригам. Господин Петканов е от много години мой клиент. Имаш политици, ма те не ги постригваш тях така. Не, тя ги постригам нормално. Добре, готови ли сме? Да, ето и на тази камера. Айде и на тази камера. Вау! Дайте, моля. Ще гледам натам, а не в главата ти, за да виждам това, което виждат. На кой да посветим тази картина, Моисей? Само ще ви помоля за нещо, ще ви покажа снимката, която е в телефона ми, която изтеглихме преди да дойдем тук. Погледнете. Не, невероятно е! Същото е като това, Моисей, което е на телефона. Така е. Същото е. Сега нямаме в момента огледало, ще се видиш след малко. Аз ще го снимам и той ще види. Обърни се, за да кажем чао на публиката. Дай да му свалиме това нещо от тук сега, ако обичаш. Дай да го махнем на тук. Така, какво казваме? Хора, бъдете смели. Дай едно послание. Ти трябва да завършиш. Щастие, любов за всички. Тази прическа е посвещавана на Хит Легер, защото са много големи фенове. И за всичко, което е допринесъл за нашите очи и уши. Аз съм Даниел Цачев и вие участвате в скрита камера. Благодаря ви, момчета, за това участие. Сега ние продължаваме напред с следващото видео, което е прелюдия към следващата ми гостенка. Вижте впечатляващата история на една от иконите на модата, главния редактор на Vogue, Ана Уинтър. Thank you very much. Ана Уинтър, желязната леди на модния свят.
Тя е главен редактор на списание Vogue от 1968 година. Родена е в Англия на 3 ноември 1949 година. Завършва училище в северната част на британската столица, където постоянно възстава срещу униформите в училище. Когато става на 14 години, постригва косата си на каре. Тази прическа се превръща в нейна запазена марка, а журналистката Барбара Уотърс казва: "В света на модата всичко се променя, с изключение на Ана Уинтър." Професионалната й кариера започва през 1970 година в лондонско модно списание. През 1986 година става главен редактор на Vogue. Първата корица на Ана Уинтър за Vogue е съчетание между евтини дрехи и такива от висша мода. Това остава нейна запазена марка в годините. Главната редакторка на Vogue признава, че ако трябва да избере между две еднакво впечатляващи рокли, ще предпочете тази на рекламодателя, а не на другия дизайнер. "Рекламата не е мръсна дума за мен", споделя тя. Освен с това, че диктува модата, Ана Уинтър е известна в модния свят с деспотичния си характер. Веднага след като е назначена за главен редактор на Vogue, Ана Уинтър уволнява голяма част от екипа на списанието, откъдето идва и прозвището "Ядрената Уинтър". Едно от правилата, което е създала в модния гигант, е да не се започва тема или фотосесия преди одобрението й. Историите за нейния работохолизъм и деспотичен характер са безкрайни. Телевизионната икона Опра Уинфри е принудена от Ана Уинтър да свали близо 10 кг преди да огрее на корицата на Vogue. В неофициалната биография на Уинтър се твърди, че като колежанка нарочно купувала на приятелките си по-малък размер дрехи, за да се чувстват те дебели. Келвин Клайн казва в свое интервю: "Когато Ана Уинтър ни спомене в редакторското си послание, продажбите ни скачат." Освен с мода, Ана Уинтър се занимава и с благотворителност. Тя е една от основните фигури, които набират средства за дарения за спин кампании. Кралицата на модата е попечител и на Градския музей на изкуствата в Ню Йорк, а също подпомага откриването и подкрепата на млади модни дизайнери. Журналиста Марк Ламоника казва за нея в Newsday: "Всеки опит да анализирам тази богиня на световната мода е лекомислен. Да наблюдаваш главния редактор на Vogue, Ана Уинтър, е истинско вдъхновение." Освен муза за модата, образа на Ана Уинтър е вдъхновил филма с участието на Мерил Стрип "Дяволът носи Прада". При мен вече е Ралица Рачева, която е създателката на списание Beauty, първото списание за красота, така да се каже, преди 15 години. Това видео интересно ли ти беше? Абсолютно. Вдъхновява ли те тази дама невероятна Ана Уинтър? Това е най-железният главен редактор в света и това списание е икона за всички издания, които са за мода и въобще за красота. Сега, коя си ти, Ралица? Да те представим на нашите зрители, какво си учила, с какво си се занимавала, интересите ти през годините, за да стигнеш до това да ръководиш няколко списания, за да стигнем накрая и до тъжната история, че те в момента са замразени поради кризата. Ами, аз съм една обикновена българка, обикновено момиче, израсло в семейство на музиканти, завършила висша музикална академия, тръгнала по пътя на музиката. На музиката. Свирила си на флейта? Да, с флейта работихме с Симеон Щерев, Банана. Бях много добра ученичка, негова любимка. И в момента, в който реших, че музикант къста не храни, и той много ми се разсърди. Защо го реши? Ами, такава беше ситуацията тогава, когато нямаше пари в музика. Завършвах. Артистите бяха наистина много в тежка ситуация и не, че в момента са изключително добре, но тогава наистина бяха много преходни времена за България. И... Да, виж, сега времето е съвсем различно. Току-що от тук си тръгна, видя едно момче, което е пълно с надежда, говоря за Моисей, който смята, че живота е прекрасен и ще има най-блясковото и прекрасно бъдеще. Това беше изключително... Обратното на това, което ти разказваш за твоята младост. Да, времената са различни и музикалната култура, може би, и възприемането на този тип артисти вече е съвсем различно.
Тогава нямаше такава популярност, нямаше го интернет, нямаше тая мълниеносно разрастване на информацията и стигане до страшно много хора. Да не говорим, че освен Банана, друг флейтист, аз да ти кажа, не мога да се сета, да кажа името му, така че ти решаваш, че музикант къща не храни. И какво започваш? Оттам нататък започвам да преследвам своята мечта от малко момиченце. Винаги съм обичала списания да разглеждам, където да съм пътувала, съм носила примерно половината куфар само с списания, които много тежат и ми взимат целия багаж за да пътувам. И малко по малко така се стичат нещата, че решавам, че ще правя списания. Без никаква подготовка, без никаква представа какво е полиграфия, журналистика. И това е просто твое едно хоби и ти казваш, това обичам, това искам да правя. Да. И започваш? И като всеки един човек, който, както и фризьора преди малко каза, че това е най-голямото удоволствие. Да работиш това, което обичаш и то да ти носи приходи. Това се случва и с теб? Това се случи и с мен, наистина. Колко години продължи? 13 години. Колко всъщност станаха твоите списания? В момента, в който замразих цялата издателска дейност, бяха 5. 5 списания. 5. От едно хоби твое, ти стигаш до 5 твои списания. С какви пари трябваше да започнеш? Защото скоро, знаеш, имахме предаване за банките, за проблемите с банките сега. Тегли ли някакви кредити ти? Аз тогава бях 22 годишна пикла, която вярваше в идеята. С какви средства те пикла се? И това, което наистина съм много благодарна на моите родители, помолих ги да ми повярват. Те бяха твоята банка. Да, заразих ги с идеята. Още повече, че говорих с всеки един от хората, от които зависеше съответния процес, било то печатар, предпечатар, обработване на кадрите и в общи линии почти половината хора на доверие свършиха голяма част от работата и изчакаха да им се плати след като излезе първия брой, защото аз вярвах, че той като излезе и ще успее. Не си се обръщала към банките? Не. Сама, със свои сили, на твоето семейство и с чара си, и с вярата си, така ли? С вярата си, най-вече, което е много заразно. Наистина, когато видиш един млад човек, който вярва в това, което прави и се стреми към него, винаги застава за този човек. Какво беше новото, което ти успя да направиш за тези изписания? С тези списания, тогава, когато аз направих първото си списание Beauty, в България имаше 2 списания за жената. Повечето имаше вестничета, имаше... Подвисници, да. Но истинско красиво издание, което да доставя удоволствие, освен да носи информацията вътре себе си, нямаше. Говориш обаче с болка за това. Говориш с болка. С болка. Боли ли те, че това нещо свърши? Не вярвам, че е свършило, защото смятам, че ще се върне времето, в което печатната медия и то точно в тази сфера ще има своето място, както има навсякъде по света. Всички говорят, хората говорят дори за изчезване на телевизиите, че всичко вече ще бъде само в интернет. Ти говориш, че ще се върнат печатните издания в тази сфера. Да. Това е едно удоволствие да се посветиш, някакво време своя почивка, релакс и да разгърнеш страниците, било то на хубаво издание, книга. Това е съвсем друго усещане. Навсякъде по света, където съм била, няма такъв феномен изчезване на книгите. Дори напротив, като влезеш в една книжарница, вътре често няма място къде да седнеш или къде да минеш, защото е пълно с хора, които са насядали, четат, разглеждат. И предвид на това, интереса, казваш, към
хартиения носител продължава по света. Абсолютно. Сега, след малко с теб ще продължим разговора за разочарованията ти, за финансовата криза, за това как тя лично те удря. Но сега предлагам да видим една наша много забавна рубрика «Петте най». Днес ви предлагам да видим 5 най-тежки, най-дебелички бебета в света. В последните няколко години голяма част от жените избират цезаровото сечение като предпочитан начин да родят детето си. Голяма част от бъдещите майки смятат, че това е един доста по-безболезнен и сигурен начин за раждане. Днес в 5 най ще ви представим няколко случая, при които цезаровото сечение не е просто прищявка, а необходимост. 40-годишната британка Максин ражда най-тежко естествено роденото бебе в Испания – 6 кг и 200 грама. За сравнение ще ви кажем, че нормалните килограми за новородено са до 3 кг и половина. По време на раждането британката отказва какъвто и да е вид упойка. В Великобритания тази година се роди най-голямото бебе в историята на острова. Той е тежало 7 кг и 100 грама. По време на раждането присъствали 20 човека персонал от болницата, които помагали, защото раменете на бебето били прекалено големи и се заклещили. През 2007 година в Сибир се ражда бебе с тегло 7 кг и 700 грама. То било 12-то подред дете на майката, но определено първенец по килограми. През 2009 година в Индонезия се ражда бебе, което тежи 8 кг и 700 грама, килограми подходящи за дете на година. Най-тежкото бебе на Бразилия е момче с тегло 8 кг. Според лекарите, една от възможните причини за наднорменото тегло на момченцето е, че двамата родители са с диабет. Днес в 5 най ви представихме 5 истински майки героини. Забавно, нали? Да не дава Господ да ражда 7 кг и 700 грама бебе. Ти самата обаче тук е момента да кажем, имаш детенце на 12? Момиченце на 12 години, да. Прекрасно. Сега, за финансовата криза. Това обещах на нашите зрители, че за това ще поговорим. Това е израз, който за много хора е просто празен израз. Те усещат, че са по-бедни, но всъщност нищо не са загубили, защото никога не са рискували като теб. А ти си го усетила. Какво се случи? Финансовата криза за мен дойде още в самото начало, когато наистина много хора изобщо не подозираха и не усещаха. И това беше и се изразяваше в отлив на приходи към медиите. Значи, от какво се издържа едно списание и от това ще стане ясно? Списанието се издържа от реклама и... От продажби, от реклама. Това е. И какво? Какво се случи? Кое е това, което тебе те срина? Във всеки един момент, в който някоя фирма почувства някаква тежест, първото перо, което отпада, това е рекламата. Това добре ли е? Правилно ли е? Ти как би постъпила? Не, в никакъв случай. Значи рекламата е нещото, което продава продукта в крайна сметка и ако ти си един бизнесмен и нямаш тази рекламна култура и изобщо това не го осъзнаваш, просто това, което правиш рано или късно, ще се провали. Ще се провали. Добре, ти обаче не си загубила надежда. Кажи с каква идея за напред живееш? Аз така много се радвам, че тази година наистина вече се усеща раздвижване в България и въобще в българския бизнес и в спокойствието на хората. И следващата година като план ми е да размразя едно по едно изданията, които сега в момента седат затворени. Смятам, че нещата малко по малко като че ли хората, защото свикнаха с тази криза и свикнаха по този начин да живеят, някак си вече не ги е толкова страх. И малко по малко, когато се раздвижи една икономика плахо, във всяка една сфера, това неминуемо води до
спокойствие в фирмите от среща и съответно възможност лека по лека отново да има ресурс. За теб. Да има ресурс, с който да... Това ти желаем. Желаем ти успех, защото ти се радваме за това, че си имала коража да го започнеш. Радваме се на възможността ти да се развиваш, за да стигнеш до 5 списания. Това е умение. И се надяваме при следващата ни среща в теб да има ентусиазъм и така надежда, каквито видяхме в Бъкси, в Моисей, в началото на апартамента. Много. Успех на теб! Това беше апартамента днес. Вие ни пишете за всичко, което ви интересува, за всичко, което искате да видите и за хората, които искате да поканим в апартамента. Намерете ни във Фейсбук на страницата ни Апартаментът или на нашия имейл. Чао!